Здравейте, потребители в Фибоксера на YouTube. Аз съм Цветан и днес ще играем така хубава и успокояваща игра Slime Rancher. Закупих се от Steam. Да. И да, тази игра е с слаймове, да събираш слаймове, да ги храниш, да продаваш неща, да събираш пари, да отваряш конзоли и такива неща. И да, още тук слаймовете какви са. И да, аз имам си един свят. Неогейм ще се казва игра. Не, ще се казва игра БГ Цветан БГ. Не, Петуркото. Аз съм от неговия лаптоп. И да, започва си. И от компютъра използвам и пуснал съм Фейсбука и гледам. Там пиша и малко. И чакай само да пиша. Добре, нищо не знам за играта. Да, let's get moving. W, A, D, S, D, се мърза така. Space е jump с Shift Sprint. Да. Нещо друго да ми дава? Добре. Вакпак. Значи с този вакпак мога, с 10 бутон мога да измуквам неща. Ето. Да. О, заби. Pink slime. И тук трябва да ги оставяме. Pink slime да ги храним. Да. Имам още един. О, какво е това? Pink порт. Както гледах на клипчетата, него мога да се продава. Нямам пак. Ще си купя. Кой е това? Тук са... Колко преструват нещата? Да, тук си има 7. И так, с левия бутон ги мятаме. Да. И както гледам, пише, когато са достатъчно големи, не мога да ги смуквам. И това вече го знам. Да, за сега искам да намеря този годен слайма и да му взема порта и да го продам. Първи ден и първи епизод сме. О, да риф. О, моркови ще ви взема. О, богом фрут, карот. Не. О, какво е това? Какво? Искам да видя какво беше това. Да, не това. Богофрут! Уау! Да, тук има още моркови. Да ги взема. Ще им трябва да храня моите слайнове. Да взема това и това. Да ги взема. Не! Както на клипчетата видях, тук има нещо така наречено дупка. Опа. Не. Маличко, ами чакай да някой ме звъни. Чакайте. Да. Разреши да ми. Да, айде вече. И върнах се. Ох. Ето е дупката. Някой ми звънеше. Не, вземам всичко. Не, искам това поне да взема. Слайм. Какво тук видях? Кутия. Аре бе! Не, другия път. Ето големия слайм. Ето не мога да го хващам и го мятам. И да.
Да. Тук се пускат някакви неща, но не виждам нищо. Ще се пуска Pink Slime. Pink Slime-овите ядат моркови и май. Както видяхме, изядаха едно пугов род. Значи и пугов... Какво е това? Нищо, ще го видя. Ще го видя на някой клип. Ако намеря. Искам всичко да взема. Къде имам? Защо? Махам се спокойно. Няма нищо. Какви са тези слайнове? Няма място. Ще се върна, ако никой не го пипне. Имам приятели тук, бе. Поговорът. Първи епизод винаги ни казал, че нещо така. Добре, вече нямам място за нищичко и отивам до базата. Не го изяждай! Качество потове. Искам да събера още 4 портове и всичко да бе на 20. Ето ги 4. Не, още едно ми трябва. Няма да се... Бе, няма някакъв морков. Не, what? Аз пък нямам. Ще изкупя джетпак спокойно. Благодаря. Тука... Не. Yes. Вижте, за първи път ми е 20. Версия 04. Да, вижте, че е 04, ако не ми вярвате, че съм се купил, а когато се изтеглите е 0, 2, 3. Какво направих с зато? Май спрях клипа. Не съм спрял клипа. Да, видяхте с коя програма снимам. Може и ви да се изтеглите. Да, пускам отгоре, където пише там малко, не може да виждате, защото съм пуснала една снимка на канала ми. Не на канала, на Петърското канала. На вас ще ви трябват хубави неща. За първо ще им сложа хиксвай. Не може да бягат. Айде сега скачайте. Мисля това да е за първи епизод. Вие яще тук. Яще на воля. Е такова. И после на други епизод ще направя градина, ще събера пари. Че ще смене. И този епизод ще бъде малък. Чакайте само да ги взема. Ще изложа един порт колектор, когато събера пари. И сега ще събера пари и ще го сложа. Не знам защо ми лаги, но на вас дано не ви лаги. Майко, два ми сложиха 100, но то чак няма 100. Добре, ви пак яще. Да. И хора, това беше от мен. Абонирайте се, дайте лайк на клипа и чао!